Хей, йоу! Какво става, менчовци? Как сте днес? Спомняте си видеото, ако не, може да гледате долу в описанието, което беше в канала на Мишо, Сашо и Теди, може да го гледате, както ви казах отдолу, където Мишо ме контролираше за 24 часа. Но не ще му го върна тъпкано. Където аз ще го контролирам. Измислил съм много по-гадни предизвикателства. Хора, той ми измисли някакви елементарни предизвикателства. Като, например, да изпия чаша вода. Аз трябваше да го затрудня, то нямаше да ви е интересно, гледате как човек пие вода, нали? Но днеска аз ще го затрудня много повече. Много повече. Преди да започнем, не забравяйте да ударите по един мощен лайк, да се абонирате за канал с камбанката. И да, между другото, това видео в момента вие го гледате, не знам кой си ден, някой април го гледа 100%, но аз това видео го снимам на 31 март. Представете си колко рано се подготвям. Между другото, хора, тук, което снимам сега, е първото предизвикателство. Така че, яко. Добре, хора, на Мишо съм му подготвил 9 много по-трудни от тези, които ми каза предизвикателства на мене, които са като цяло доста забавни. Предизвикателствата ще бъдат от най-лесното до най-трудното, както беше в миналото предизвикателство. И не знам, защо съм се въртяла около къщи. Здрасти, Мишо. Ало, снимаш ли? Снимам, естествено. Добре, първото ти предизвикателство е да имитираш някой известен човек. Ама да не забравиш да снимаш. Да, ще снимам, да. Добре, айде, чао. Обади ми се, когато си готов. Някакъв известен ютубър. Не, какъвто искаш известен човек. Има много известни актьори, ютубъри, певци. Какъвто искаш, можеш. Така че, айде, чао. А мене може ли? Не. Може някой от твоите приятели, но не и себе си. Айде. Хора, Сашо ме предизвика да се правя като него. В ето това видео, видове хора през март. Има една, където е инфлуенската и сега ще се правя на нея. Следващото предизвикателство е да си избереш някое изречение и да го казваш наобратно. Но чакай, буквите наобратно или думите наобратно? Всичко наобратно. Буквите наобратно? Буквите, думите, всичко. Чао. Хора, Сашо ме предизвика да си измисля изречение и после да го обърна наобратно. Добре, хора, измислих го и ето го изречението. Път е о Саш. Знаете ли какъв? Да, Ошас. Път е Ошас. Тъп е Ошас. Знаете ли какво е изречението? Кажете в коментарите. Следващото, което предизвиках Мишо, се нарича скоростно четене. Т.е. да си избере текст и го прочете много бързо. Хора, Сашо ме предизвика да прочета кратък текст. Толкова бързо, много бързо. Добре, ето един текст, което е пролет и има тези изречения. Айде да ви го прочета. Слънцето грее, щърките ще се завършат от юг, основните дървета цветят, скоро ще чуем и гласа на щурчета. Ето това беше целият текст. Тези изречения, айде да се варим на Сашо. Значи, следващото ти предизвикателство е без да таковаш, без ръце, да се храниш, да пиеш, такива неща. Да пиеш не, ама да отваряш врати, да пишеш и да ядеш като цяло. Моето видео е по-интересно от твоето. Засрами се малко. Айди, чао! Добре, хора, Сашо ме предизвика да пиша без ръце. Значи, ще се опитам да изпия ето това шише
Дори като Сашо ми каза да не я изпия, съжалявам, Сашо, но искам. И ще се опитам да я изпия без ръце. Добре, айде. И хора, изпих цялата шише без ръце. Айде да се обадим на Сашо. Предизвиках Мишо да се облече с 10 слоя дрехи и да стои така поне 2 минути. Хора, сега нося 10 дрехи. О, майко, колко е неудобно за тук. Добре, сега. Таймер е на това. Снимането е на 1 минута. Значи, до 3 минути трябва да нося ето това за 2 минути. Що ще да направя? Но аз съм успяла на бързането и айде пак. Добре хора, следващото предизвикателство за Мишо е да измисли рима на някоя дума, която просто му изкочи в главата. Хора, трябва да измисля рима за басейн, защото първото нещо, което ми дойде в главата е басейн. Май басейн има с прасе. Айде да се обадим на Сашо и да видим. Следващото предизвикателство за Мишо е да измисли смешна история в рамките на 30 секунди. Има 30 секунди да направя смешна история. Добре, сега. Един ден баба ти Пенка искаше да се после отиде до кинефа и после падна в туалетната и стана скибили и Пенка. После дядо ти Пенко отиде и той да се... И после трябваше да купи нова туалетна, защото баба ти Пенка беше в туалетната, падна в туалетната пак дядо ти Пенко и той стана скибили Пенко. Айде, направих история за тези секунди, хора. Сега се обадим на Сашо и чао от мен. Следващото предизвикателство на Мишо е просто да се прави на робот. Хора, Сашо ми каза да се имитирам като робот, но преди това трябва да си съблеча и това. Затова набързано. Хора, съблякал съм си всичко. Ето какво събляка. За малко ще го прибера къде бяха. Но сега, айде да си имитирам като робот. Добре, хора, имитирам се като робот. За сега, айде да се обадим на Сашо. Добре хора, това беше видеото. Сега имаме едно предизвикателство към вас, което ще е 9-то предизвикателство. Трябва да се снимате с някой приятел забавено видео. Не е нужно изобщо да го монтирате. Иначе, ако се чудите откъде се монтира с капкът, ние го монтираме всичките си видеа от началото. И снимайте смешно видео и ни го пратете по Viber. Това е само. Пък Viber групата ни е Мишо, Сашо и Теди. Просто потърсете в търсачката Viber и така. А сега ви казвам едно чао, наслаждавайте се на живота, айде живота ти е хубав, айде чао!